и на Тотнъм в сравнение с тази на Арсенал, което означава, че ако Тотнъм спечели дори само точка, тъй като по-настоящем има спечелени две повече от Рътне. Коклан. Санчес. Центриране на Чуморел. Прекрасна възможност за Оливие Жиро и той открива резултата. Още в петата минута Марк Бън се оказа безпомощен при страхотния удар с глава от страна на Оливие Жиро. Разписвайки се при равенството 2-2 с Манчестър Сити и сега успява да вкара отново. Отново също така изключително статични защитници на Астън Вила. След центрирането на Начо Монреал, Кевин Тонър беше там Санчес. А всъщност Касорла как далеч да спечели двубоя във въздуха. Коклан. Алексис Санчес преодолява Лайден. Потърси далеч негъл сантиметри, но достигнаха да превърне това във втори гол. Беше отправил по посока вратата на Астън Вила, така че все пак някакво съживяване в действията на домакините. Вдъхнато индивидуално от великолепната игра на Алексис Санчес. Ето тук страхотно първо докосване, с което елиминира Лайден. Истинска красота. Добро водене на топката. Вкара брилянтен гол срещу Манчестър Сити миналия уикенд. Грешка сега на Бакуна. Отново Алексис Санчес. Подаването е за Уилшър. Няма гол. Изпратите. Тук натиска срещу Бакуна от страна едновременно на Оливие Жиро и на Алексис Санчес свърши работа. Страхотно отиграване после на Чили. Ектор Белерин. Месут Озил. Алексис Санчес. Играта не беше спрямо. Една линия беше с Синклер. Т.е. Джордан Аил. Той комбинира с Синклер. Ето това е възможно за Астън Вила. Все още жив. Това е връщане към най-интересни. Джордан Аил. Със сигурност пореден случай, в който Джордан Аил успява да покаже страхотна сила, за да задържи топката, великолепна скорост и лекота на притежание, на водене на топката. Беше обрачен, разбира се, опитвайки Санчес. Юзел Санчес. Иначе хубава игра на... Като изобщо се оказа в Мохамед Елнени и със сигурност той трябваше да задържи превърнала в гол. Една точка Сорла. Месут Озил. Юзел. Ето го втория гол. Оливие Жиро. Това вече е истински повод на артилеристите, която е на път да се окаже достатъчно за завоюването на вице-шампионската позиция. Два добри завършващи удара от Оливие Жиро в срещата. Асистенция на Месут Озил. Много рязко спадна броя на изработваните от него голове през втората половина на сезона, след като беше в стихията си в това отношение през първата част. Ето обаче, че сега Месут Озил изработи попадението на Оливие Жиро. Живее. Първа асистенция на Месут Озил във Висшата лига от 28 февруари насам. За последно той изработи гол при загубата с 2-3 от Манчестър Юнайтед на Олд Трафорд. После имаше асистенция срещу Уотфорд за Купата на Англия, имаше и за Германия. 3-0 вече за Арсенал. Хетрик на Оливие Жиро. Получава правото да се тръгне с топката този следобед французина. Пак по-малко Нюкасъл брани преднина на Сент Джеймс Парк. Няма засада. Ектор Белерин с хубавото подаване. Защитата на Астън Вила не за пръв път в тази среща остава статична зад гърба й. Страхотно движение и хубав завършващ удар отново от страна на Оливие Жиро и ето го неговия хетрик. А пък
зачестилите асистенции в последното време от страна на Ектор Белерин населява се една от интересните теми. Сотозил. Алексис Санчес измъкна се от Карлос Санчес, опита да преодолее Марк. Досадна грешка от страна на Карлос Санчес. Важно докосване от артилеристите. Коклен. Санчес. Артета. О, какво сбогуване за Микел Артета! 4-0. Какъв начин само да каже довиждане на фановете на Арсенал. Ето е великолепната игра на Алексис Санчес. В интерес наистина това няма да е гол на Микел Артета. Това ще бъде